Пернишкото ми сърце разбива се на части, а ти ме подминаваш, дори не казваш здрасти. Но знаеш ли какво мисля на теб? Ти липсват ласки, студена, но красива, закърпена от части. Душата мълчалива, загуби своята сила. Толкова любима, преди ми беше мила. Абоната не отговаря, телефонът ти затваря. Довиждане прекрасна, в сърцето те задрасквам. Ало, обажда ти се онова момче. Помниш ли какво му каза на довиждане? За мене ти не си достатъчен, аз търся някой по-загадъчен. По тебе виждам просто романтик, аз искам мъж, за мен е най-велик. Погледнах те в очите, казах ти това. Повярвала си в себе си и лъжеш другите така. Но лесно пада се от висота. Забравила човешкото в любовта. Оставям те в тази самота. Добре дошла сега от моята страна. Наранена и студена, ти си странно подредена. Изцедена, озлобена, даже леко изтощена. Аз на пътя те намирам и вкъщи се прибирам. Почват мислите горещи да превъртат тези срещи. Помня погледът ти хладен, бях за тебе в око заден. Все каквото и да правех, аз проблемите ги знаех. Няма бъдеще, което ти